Здравейте, приятели! Днес ще се потопим в една от най-живите и пъстри ваканционни дестинации в Европа – Слънчев бряг, България. Ако сте мечтали за кристално сини води, златисти плажове и безкрайно забавление под слънцето, тогава стягайте багажа, защото Слънчев бряг ви очаква. Разположен на Черноморското крайбрежие, Слънчев бряг е най-големият и популярен морски курорт в България. С над 8 км брегова линия, осеяна с хотели, кафенета и барове. Това е идеалното място за всеки, който иска да извлече максимума от лятната си ваканция. Но Слънчев бряг не е само за слънчеви бани и водни спортове. Районът е заобиколен от исторически градчета като Несебър, обект на световното наследство на ЮНЕСКО, само на крачка разстояние. Представете си да се разхождате по тесни кълдъръмени улички, да разглеждате древни църкви, а след това да се отбиете в уютно кафене, за да се насладите на местни деликатеси. Повярвайте ми, това е изживяване, което не искате да пропуснете. Когато слънцето залезе, курортът се превръща в рай за нощния живот. Независимо дали обичате да танцувате до зори или да се наслаждавате на тихо питие на плажа, има по нещо за всеки. Оживените клубове и спокойните плажни барове предлагат разнообразна музика и атмосфера, за да отговарят на всяко настроение. И да не забравяме за фестивалите. През цялото лято Слънчев бряг е домакин на множество музикални и танцови фестивали, които събират артисти и ентусиасти от цял свят. Това е фантастичен начин да срещнете нови хора и да се докоснете до универсалния език на музиката. Така че, независимо дали сте соло пътешественик, семейство или група приятели, Слънчев бряг предлага райско кътче за всеки. От зашеметяващите си плъжове до богатия си културен гоблен, няма недостиг от неща за правене и изследване. И така, какво чакате? Потопете се в приключението, наречено Слънчев бряг, България. Ще се видим там!